Така че ние просто трябва с вашите органи, без да извършваме самоуправство, няколко човека, които сме имали покана за този имот днес да се срещнем, с органите на реда да влезнем вътре съвсем законно, да проверим фактическата обстановка, да потърсим доктор Ахмед Доган дали е вътре, дали има негови служители задържани против тяхната воля, отвлечени, след което ще знаем как се действа, дали има извършено престъпление или не. На когото трябва, моля ви се, предайте на СДВР, на шефа и директно там, на който взима решенията, защото живота на хората може да е застрашен вътре. Благодаря. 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 Ами чухте, отговорът на Джупе, сигналът е подаден, щял да говори дежурният, каза се Георги Попов, с директор на столична дирекция на вътрешните работи. Това, което аз поискам, вие кажете съгласни ли сте, прав ли съм, не съм ли прав? Иска на министъра! Без вътре, с МВР, нали, без... Така да се каже, без никакво желание за насилие. Да проверим какво е положението, да видим какво става вътре. Вие ще сте спокойни по този начин. Най-малкото да видим как се влиза вътре с един чаш. Всеки може да дори и да каже, аз съм собственик на работа и да влезе вътре и да проникне, и да остане да се барикадира. Защото ние в случая, знаете ли, ние имаме не просто заложническа криза, ние имаме тук барикадирани се хора. Те са дошли, в момента са се барикадирали. Кои са тия хора? Кои са тия хора? Защо са тук? Кой ги е изпратил? Смотри!